Ти се стараеш, а тялото ти те саботира. Виж кой е виновен. Храниш се здравословно, броиш калории, не ядеш сладко, а нямаш никакви резултати. Истината е, че някои храни изглеждат полезни, но всъщност саботират тялото ти в сянка. Първо, протеиновите барчета. Това са супергероите в здравословното хранене, но всъщност зад това седат соеви протеини с ниско качество, много захари, фруктозни сиропи, глюкозни сиропи и какви ли не там подсладители, които всъщност изключително много натоварват организма ти. Това в никакъв случай не е здравословна закуска, а една сладкарница в джобен формат. Второ, това са салатите с готовите дресинги. Да, зеленчуците са полезни, но сосът пълен с захар, мазнини и нискокачествени консерванти. От нещо леко правиш калорийна и хормонална бомба. Трето, сок от 100% плодове. Без захар, но пълен с естествени. Толкова много, че чак заливаш черния си дроб с захари, без фибрите, които да могат да предотвратят този удар. Плодът без фибри е като оръжие без защита. Тези храни ни се представят за помощници, но всъщност са саботьори на прогреса ни. Ако и ти си се хващал на някоя от тези измами, напиши да в коментарите. И нека направим тези маскирани капани видими за много хора, защото знанието е сила.